Аз съм Мартин Ралчевски. Това тук е моя четвърти роман, 30 паунда. За този роман използва като прототип конкретен човек, който е най-нови български светец. Той почина може би преди около 10 на години в Зографския манастир. Много малко хора знаят за него, защото не е интересно да се говори в днешно време за такива теми. На журналисти, на други писатели, може би. Това е една тема така, може би непопулярна. Но какво по-популярно има от това да видим, че днес България ражда светци? Аз този човек го познавах лично. Това не е някаква суха биография, защото изобщо не е биография. Разказвам за моите преживявания тук в Англия, където живея, и моите духовни търсения. Използва само прототипа и неговата велика постъпка, как той беше богат и стана беден, съвсем доброволно и тръгна по този път. И как за 30 паунда, което е може би една аналогия на библейските 30 сребърника, човек може да придобие безкрайно много. Стига да ги даде с добра воля и с сърце направения човек. Да направи едно добро и да повярва в чудото. Защото тази книга е едно чудо. И човека, за който се говори в нея, е един прекрасен човек. И аз вярвам, че книгата би била полезна. Благодаря ви.